Управителния съвет на Фондация Устойчиво развитие за България поднасям поздравителен адрес до господин Видлишки с безкрайна благодарност и пожелание за нови творчески успехи, които всички ние, надявам се, не се съмняваме. Заповядайте, господин Видлишки. Благодаря от името на всички артисти, че бяхме заедно на този благотворителен концерт. Да си пожелаем да се срещаме отново. А сега предполагам, че господин Видлишки ще ни каже нещо в заключение. В заключение. Минавам 90-та година по край университета. Обичам поезията, гледам книжки, виждам нещо там. Психове, стата ангел. Почне да ровите. А, че хубави неща. Видим колко. Един лев. Давам, тръгвам. Минаха, написах доста тези. Минаха 5-6 години, случайно се виждаме с Таня. Това винаги е била за мен Таня. Какво правиш? Какво пише песни? Какви? Питам да е една поетеса, не я знаеш. Страхотна поетеса, значи песни страха, не мати Бог. Която? Страха на Гел. Е, и Гел. Невероятно, 16 песни. Това съм аз, това е бащиното ми име. Е, браво. И от тогава вече сме тандем. Така че... Благодаря.